Значи съм мислил за по-добър от другите. Ти ще биеш чеки, брат. Няма как да кажа, че той ми е равен, аз съм по-добър от него. Не мисля, че това е его, това е реалност. Нека първо ви дам малко въведение, понеже в началото не дадохме никакво. Аз, скоби Алекс, скоби човек с бърдичката, съм на 19, напуснах училище, когато бях на 17 и започнах бизнес маркетингова агенция или SMMA. През последните 2, 3, 4 всъщност години съм доста в self-improvement, не съм сигурен как и на български. Читам, медитирам, фитнес, в момента тренирам за триатлон, преди около месец и половина завърших първия си маратон, където всъщност се запознах с Добромир. Добромир е на 17, 2 години по-малък също от доста време, мисля, че е по-малко, но година или половин година е започнал да гледа и консумира като цяло контент за self-improvement и за подобряване. И двамата се съгласихме да запишем един мини подкаст, който и двамата имаме по 3 въпроса подготвени за другия. Да, надявам се да ви хареса и започваме. Добре, аз съм хубаво. Значи съм се записал. Понеже не знам дали си религиозен и това ми е много интересно мнението за това. Какво е мнението за религията и по-точно за мъжеството? Дали според тебе е като клетка за мъжеството или пък е нещо освобождаващо, понеже имаш виждане от малък да си като следваш религия? Значи конкретно в нашето семейство това може би не е никакъв плюс за някой, който е религиозен. Няма да му хареса да го чуе, обаче никой не е бил вярващ. Или поне не са вярвали в християнство, както повечето са в България. И няма как просто според мен, ако около теб хората не са религиозни, ти сам да намериш религия по някакъв начин, освен ако нямаш човек, който да те, как да кажем, да те въведе въобще в това нещо. И аз никога съм нямал такъв човек, който всъщност да ме въведе в религия, иначе ме звучи като нещо много хубаво. Имаш, даже бях ти гледал клип, казваш му като човек или сила, която е над теб, и ти потиска егото, т.е. не можеш да се чувстваш като много по-силен от това нещо. Има нещо над теб, което винаги ще бъде над теб. И ти не можеш да се дадеш така нагласа, че ти си по-добър от това нещо. Не съм религиозен, обаче със сигурност вярвам, че има нещо. Някой му казват Бог, някой му казват сила, някой му казват енергия, каквото и да му казват е едно и също. Нещо, което е по-силно от теб, което по някакъв начин влияе над живота ти, дори да не го виждаш с очите си. Аз му казвам енергия, защото ми е най-лесен начин да го обясня. Не съм религиозен, обаче мисля, че има големи плюсове да го някак се да го вкара на живота си, обаче все още не съм намерил, как да кажем, източник на информация, която всъщност да ми даде това, което ми трябва, че да започна. Забелязах, че ти май си малко по-навътре с нещата, особено за религия. Да съм напълно честен, Алек. Не съм и аз религиозен, също нямам религиозен хора в семейството. Вярвам по-скоро, че има Бог. Ама не го вярвам по-скоро за самата, вярвам по-скоро за... Звучи много странно. Ама просто го вярвам за... Какво прави за самата ти личност? Демек за егото, демек, че казва ти, че не си най-великият, че има някой, който е повече от тебе. За моето мнение, нали, за самата религия, да си дам вече на думата, е според мен, ако си от малък и майка ти и баща ти казват, трябва да следваш тази религия, както преди са правили, според мен това нещо е нож в делстите. Буквално може да те вкара в правия път и да ти даде един план за живота. То буквално това е да ти дава план за живота, според мен. Обаче за някои хора буквално не работи това. Примерно, ако нямах идеята за самоусъвършенстване, религията би ми помогнала. Обаче, ако сега майка ми, баща ми са прот да ми набият в главата, че християнството е правилно, да спра с всички други неща, че християнството е правилно, аз не бих харесал това нещо. Демек зависи от човека дали религията си пасва с него. Брат, така цяло това е. В смисъл, излезе ми другото от главата. Да съм напълно честен. Иначе горе-долу, за мъжеството. За това, че пак ноша с две острията за мъжеството, е, че един вид, нали се чува дисциплината, че ти дава повече свобода. Един вид, когато си с религия, ти дава един вид повече свобода. Защото един вид дисциплиниращо нещо към начин на живота, ако може да разбереш какво се опитам да кажа, че един вид е наложена дисциплина, която ако я спазваш, ще имаш повече време за твоите неща. В смисъл,
няма да ходиш да се отаеш, да се чуеш това правилно ли, това грешно ли. Това си Казваме имам ти, предвид. това е правилно, това е грешно. Ага. И следваш го. След това си правиш каквото си искаш. Нали? Стига да е с едно в религията и да ни противоречи. Обаче, според мен, някои хора са твърде религиозни и те са самата религия. В смисъл, те се превръщат нещо като маняци на тема религия, че това е правилният път, че няма нищо друго правилно, което може да ти изиграе лоша шега, защото ако следваш един начин на живот, че един вид не си автентичен за себе си. Какво мислиш? Това да кажеш, че не си автентичен към себе си, ако следваш религия, не е ли по-скоро, ако не вярваш напълно в тази религия? Защото ти ако вярваш напълно в тази религия и това, което проповядва, според мен е автентично да спазваш на 100% каквото казва. А вече ако М, има неща конкретни, които ти, например, не си съгласен с тях, обаче религията ти ги проповядва, може да се каже, че не си автентичен към себе си, обаче не може да кажеш, че си на 100% вярваш тогава. Това е мгм. според мен. Но по Да, принцип това, наистина е което много каза интересно. за дисциплината, кое е правилно и кое... Това е много хубаво. Да имаш черно на бяло, казано ти е кое е правилно, кое е грешно, следваш правилното, отбягваш грешното и ти е много по... Няма такава мъгла пред теб, която да се чудиш това правилно ли да го правя, това май не трябва да го правя. Няма го това чудене. Има точна мисия, това е правилното, това трябва да се прави, това е грешно, ако го правиш си грешен. Това е хубаво, което аз го виждам като мега голям плюс. Повечето хора дори нямат структура в... Дори да не са религиозни, няма значение. Ще я малко на телефона. Ще си губи малко времето на телефона, още малко. Ще скролвам в TikTok. Те го нямат това като насока, че е грешно. Защото има хора, които, нали, пробвам да им помогна. Това е грешно според мен, нали, казвам им, това е грешно според мен, защо го правиш? Те дори не са се замисляли, че това е грешно. И ако вкараш религия по някакъв начин в този човек, нали, не знам да има религия, която точно проповядва, че TikTok е грешно, например. Обаче, ако има религия в този човек, той знае, че това е грешно, мисля, че е много по-вероятно шанса да се оправи от всякакви неща, които според мен са грешни. TikTok, порно, Да, мастурбиране и подобни неща. особено за порното. Особено за Мгм. порното. Брат, тук има адски страшно много крилежи. Мисля да... Move spot. Давай. Някои хора си мислят, че религията е... Поне аз преди така си мислех, че е нещо като манипулиращо, демек да ти каже да направим мъжа по един вид. А, как беше, бе? Да се сеча с думата. Да го направи един вид по... избрава ми думата. Дисциплиниран. Покорен. Да го направи един вид по-покорен. Защото Мгм. преди хората са били големи варвари и религията им е трябвало. И аз бях на мнение преди, че религията сега не трябва да се спазва, защото тя е създадена за варвари, които нямат никакви морали. Обаче според мен също всеки човек може да вземе нещо от религията. Ако забележиш някаква точица, която Да, не ще кажа, изглежда, между другото, аз я видях на врата, ама не си мислех, че е кърлеш, ама явно е било. да, Е, изглеждам като бездомник. Каре. Хубаво ми, ако искаш да задам аз моя въпрос. Аз ще се радвам. Значи аз Разбира се. понеже видях, че си качил рилсче за два рилса. М? Говоря за този, който има 30 000 гледания. Най-вероятно, знаеш, че по принцип коментарите не са чак толкова важни, обаче съм сигурен, че си ги прочел някой. Повечето. Да, развалиха ми малко менталното здраве, защото просто прекарах много време. Ама да, кажи си въпроса. Какво смяташ за българите като общество и защо и откъде според теб идва тая огромна разлика в завистта от българи срещу, бих казал само американци, защото само с американци мога да дам сравнение. Обаче съм сигурен, че съм виждал коментари на подобни клипове, нямат нищо общо с българските. Всеки път, когато видя нещо от българин качен и има коментари, просто е невъзможно 50% да не са негативни, дори и клипа да е позитивен.
А в твоя случай е около 100, даже не видях един хубав коментар, аз чак да пиша, обаче реших първо да говорим, за да те хвана off guard, за да че ако мисля, защо според тебе са такива? Откъде идва това цялото нещо? Ми, що според мен сме такива? Ми, като цяло ще главно за културата. Ще датира главно до културата, защото аз каквото разбрах, не съм живял в Америка, обаче съм гледал някакви хора, които говорят. Повечето хора там са оптимисти. Като цяло. Тя самата държава е създадена на оптимизъм, на че всичко можеш да направиш, че е окей да си гей, че е добре. Демек са по-приемливи с хората. Те са един вид женствени, по-добри хора са. Което няма лошо да си по-женствен, да си добър човек. Мисля да не си постоянно в fight or flight mode. Демек да си на крак, един вид. В смисъл да си да си нежен, буквално. Да си такова. Българите, поне аз каквото съм забелязал от повечето хора, че културата ни е много дисциплинарна. Поне на баща ми поколението. Идват хора. Тъй, че къде са преместя? То не пречи. Не Мисля, ако пречи, на да. теб ти пречи. Трябва да свикнеш Малко да не говориш пречи, пред мисля, хора. да стане, но защото няма значение. Ще ги чакам да минат, нали няма проблем, защото няма да му се вкупим 100%. Аз за първи път го имах това, като почна да снимам клипа за маратона, защото аз трябва да бягам и да се снимам. Значи едно, че бягаш по принцип по улички, където хора не очакват да бягаш, по центъра бягам също и се снимам с телефона, докато бягам. И там ми се махна тъ срам от хората. Няма да. Да. Та, според теб, Не значи ти е срам. културата. Един вид просто, че се разсейвам. Просто аз съм човек, който не може да мултитасква. Буквално не мога. Мисля, много слаб ми е мултитаска, така че се работя по-добре, когато съм изцяло вкусен. Няма значение. Защо културата ще мога да взема пример с баща ми. Буквално той ми каза наскоро, ти сигурно си мислиш, че имаш някаква така, да ставаш инфлуенсър от някакви такива американци, там всичко им е лесно, такова, не знаеш какво е те не знаят какво е да бачкаш и такива неща, които според мен е като българи, явно сме научени от родителите ни, които те са научени от техните. Емек е нещо свързано, може би датира още от, не знам откъде да съм напълно честен, обаче завистта буквално е много интересно чувство, защото завистта, егото, комплексите, според мен това са чувства, които са създадени. Буквално, ако е чувство, има работа да е в тялото, че има работа да еволюцията 1 милион години да е създала това чувство, за да правиш или не правиш нещо. Завистта според тебе е чувство, че другите имат нещо, което ти нямаш. Че да някакъв мотор. Завистта е чувство, демек искаш някакъв резултат. И ако се замислиш, преди 1 милион години хората какво са искали? Храна да оцелеят. Хората най-вероятно са искали жени и само това е, нали, да се възпроизведат поколението. И да оцелеят. Ако си завиждал на някой, да кажем Иван, там дето има по-големи мускули, и затова всичките момичета ходят при него. Да кажем. Имаш 10 момичета и всичките ходят при него. Завиждаш му. И го чувстваш това нещо, обаче защо му завиждаш? Завиждаш му, че има резултатите, които ти искаш. Демек има момичетата, обаче ти не си го признаваш един вид в днешното поколение, понеже ние сме сравнително с по-големи мозъци, някак сме закрили нашата един вид подсъзнателност. Така е, какво исках да кажа, че хората сега сме те, които са станали по-умни, демек имат по-голям мозък от хората, от другите хора, по-развит, са по-наясно с подсъзнанието си. Обаче има хора, които точно не са наясно с подсъзнанието си. И те завиждат на човек, в този пример. Да кажем, ако видиш Иван преди 1 милион години, и той има всичките момичета, ти ще му завидиш. И ти един вид в днешно време не знаеш, че му завиждаш за това, че той има момичета. Нещо по-повърхностно му завиждаш. Това като цяло е завистта. Поне ще мислиш, че ти си мислиш един вид, когато имаш неговата физика, ще имаш резултатите, които ти подсъзнателно искаш. И завистта буквално, това иска да кажа, че е еволюция на 1 милион години. Демек има
място някъде. Има място в това, че завиждаш на хората, че са по-добри, демек ти да се оправиш. Демек, защото представи си, ако този човек не е завиждал на Иван и всичките умища са при него, той как ще продължи поколението си? Естествено, че няма да продължи поколението си. И затова просто ние сме създадени да завиждаме на хората, които са по-добри от нас. Колкото и да не искаме, просто завиждаме на хората. Защо България завижда на това? Може би е по-голямата роля на бащите, понеже... Само да оправя. Не толкова завист, колкото хейт, понеже завист по принцип, бях го чел някъде, обаче вече забравих, има два вида. Единият е просто завист с омраза, другото е завист с... Разбираш, че не го харесваш този човек, който има резултата, обаче знаеш, че е в твоя полза да разбереш защо той има резултата, ти не, и да го използваш в твоя полза. Тоест да направиш мускулите, да вземеш жените, а не то Сиван е мега грозния, за какво всички хората при него. Това е завист, която не е просто хейт. А в България имам предвид по-скоро за хейта. Те просто искат да ти дадат омраза. Виж сега. Какво мога да кажа от моят живот е просто, че като цяло хората тук са мразят, понеже го виждат от бащите си. Те бащите ни са били различно поколение, като цяло са... Има нещо като революция на... И Америка се е появила и е разраснала. И бащите ни, брат, те си бачкат нормално, обаче имат достъп вече до интернет, имат достъп до всичко такова и просто виждат колко един вид всички хора са по-напред от тях и, нали, защото това искат медиите да виждат и те хората си мислят, ама те как са успяли да го направят? Как са успяли такова? И единственото нещо, което могат да кажат, вместо да признаят своята грешка. За да се спасят егото. Да. И казват, те са виновни. Успешните хора са виновни. Те са политиците, са мошенници. Да, никога не е проблема в тебе. Да, никога не е проблема в тебе. И той нещо, като си го мислиш, според тебе няма да залепни малко на децата, че. Малко или много. Особено на по-младото поколение. Примерно моето и твоето. И децата за по-надолу. Ще залепни. Точно. Аз това, което мислех, че аз бих дал като отговор, защото се поставя на това място. Имах преди точно за коментарите, които са дали. Често съм се замислял защо наистина точно българите имат завист. Защо не е примерно Сърбия? Може би не съм запознат с много сърби. Обаче давам американци, понеже само това гледам и тези коментари чета. Един и същи клип, пускаш в България, пускаш в Америка, два изцяло различни резултата, особено в коментарите. Това, което ти каза за родителите, че може да се прихване, аз съм напълно съгласен. Мисля, че е точно от родителите, обаче въпросът, ако наистина беше така и родителите определяха поне малко как се държи детето, аз въобще нямаш да съм такъв и ти въобще нямаш да си такъв какъвто си. Кое те накара ти да си различен? Ти не би хейтнал, ако се поставиш на някой друг мястото и видиш този клип, който ти си качил, ти не би го нахейтил. Предполагам. Сега не бих. Обаче... Какво те промени? Какво ме промени? Да съм напълно честен, бащината фигура, която беше Хамза. Напълно честен. Буквално ако не беше този пич и да кажем един вид, ти беше направил някакво съдържание, което го беше пуснал, аз го бях видял, щярата на хейта. Много жестоко. И ти просто не осъзнаваш такива неща. Когато малко ти получиш тази активация на предния мозък, на мозъка, който трябва да ти се развива като човек и разбереш, ма тук като го хейтя, аз ставам по-зле. И демек, себично е това, обаче ако си мислиш, за да не стана по-зле, просто няма да го мразя, да не го хейтя. Понеже аз когато го хейтя, се чувствам зле за себе си. И та имаш малко яснота. И като цяло, аз съм много голям фен на идеята, че можеш да си промениш характер от какъвто и да си, стига да имаш правилния човек. Буквално характерът не е постоянен. Винаги трябва да се променя, винаги може да се променя. И за да се върнем на въпроса, защо точно в България коментарите са мразещи.
Често Тъй аз такива хора, имам някаква теория, обаче не съм на 100% сигурен. Обаче кажи, поразбрах. аз нямам си на идея между другото, освен Да, да, да. от културата, която мога да обясня. Интересно ми. Я разкажи. Се радвам Този да чуя. въпрос от много време съм го имал, защото и аз съм на всеки клип съм го забелязал. Просто голямата разлика между коментари главно. Обаче коментарите са средното положение на хората, които въобще са в тази социална платформа. Виждаш коментарите горе-долу, схващаш какви хора става въпрос. Погледнах на един от тия хора, които са ти писали, някакъв хейт коментар. Имаше стори. Музиката, която този човек слуша, имаше качена стори с, мисля, че на Murda Boys. Чакай да видим. Аз го имам. Марти се казва. Чакай да видим стори. Да, то пич има даже 50 хиляди абоната. Чай се преместя малко по-да не съм до колите. Доста си ги гледал, значи доста си гледаш, щом помниш колко. Щом ги Да, помниш да, колко са. помня. Да, знам. Император. Пуснах се сторито му и аз си казах хубаво, де то в самата музика се пее за... Ще направи грешка, защото нямам идея каква е тази песен Император, обаче те се псуват в самата песен. Другия щял да убие, другия ще бил много зле. И по някакъв начин се нормализират това поведение от хората. Музиката, която слушаш, от хората, които слушаш, става като стандарта. Ти си гледал Хамза, аз съм гледал Алекс Хормози, Хамза, Чарли Морган, Сам Овенс. Бих казал, че това са интелигентни хора и аз съм взел поне малко от характера им за стандарт. Казвам се, това е нормално да се държа като тях, а не като Марсо, не като, как беше другите, Бобката, да се псуваме на всяка дума. Мисля, че просто в България няма един хубав пример, ще я кажа освен, обаче не се сещам, един хубав пример, особено пък в музика. Не е със сигурност проблема, просто музиката, обаче хората, които следват повечето, масата в България, музиката, която слушат, дава един стандарт, че е нормално да се псуваме всички. И мисля, че ако наистина всеки от тия хора, които са написали коментарите на твоя клип, ако ги оставиш за една година, без тия техните приятели, които най-вероятно им дават тия стандарти, че е окей да се псуват по цял ден, махнеш им родителите, защото от тях със сигурност вземат половината си характер, и им дадеш тия хора, които аз и ти най-вероятно сме се учили от тях, за една година ще се променят много характера. Обаче няма ги тези хубави фигури в България, според мен. Не ги виждам. Аз... Може би има една, обаче тя е с песните. Fire, предполагам го знаеш. Мгм. То интересна личност е със сигурност. Говори там за медитиране, обаче в самите му песни няма такова. Той е по-скоро типичния супер мъжествена личност, която аз какво съм забелязал, повечето хора, които са мъжествени, които имат такова в главата, отиват в спорта и вярват на Бог. И то главно християнството. Не знам какво е. Повечето хора, които съм забелязал, които имат някакъв акъл в главата, са главно спортисти с акъл. С такова, с религия, която най-вероятно е християнство. М. Идеята ми просто е, че хората извън България са сравнително различни. Те са което няма лошо в това, те са един вид, имат повече женска енергия, която им дава да са много по-начетени, много по-такова. Понеже когато имаш женска енергия, ставаш по-покорен. Това, че просто в България явно бащите ни, те са отгледани с супер мъжка енергия и това между другото води до травма. Мисля, травмеш децата си по един начин, ама няма значение. Просто няма. В смисъл, много малко хора като мене и тебе могат наистина да, нали, не да погледнат навътре един, буквално да осъзнаят колко много още има, освен това да тренираш и да слушаш някакви песни да консумираш. Замисля също, няма един български ютубър, който да не е в ентертеймент, който да можеш да се сетиш. Много са малко. Поне. Аз не съм виждал. Да, обаче аз ти бях писал това за TikTok. Според мен, даже и Хамза би трябвало, аз мисля, че него го бях чул това. Той спря клиповете, които ги започваш с Джефри и Адонис. Обаче половината му от тия хора, на които е помогнал, са били в такова състояние, че е трябвало допамин, поне малко ентертеймент в клиповете, че да може да ги задържи, за да им обясни нещо в клиповете. Иначе нямаше въобще да има гледания. Така че аз не смятам, че ентертеймент като го вземеш просто ентертеймент е лошо. Обаче ентертеймент плюс някакъв вид обучение,
според мен даже е по-добра комбинация, отколкото само обучение. Понеже им задържаш вниманието на хората, които нямат това внимание и ги учиш едновременно. Обаче не знам кои са self-improvement в България въобще. И може би не са чак толкова добри, обаче ентертеймент по принцип не смятам, че е зле. Да, за това, което говориш, аз го чух от Алекс Хармозе. Значи, много е интересно, понеже има хора, които гледат education, демек образователно, има хора, които гледат забавление или entertainment. И Хамзата какво е направил първоначално, смесил ги е, както и Алекс Хармози ги е направил, edutainment. Демек има и двете. Мгм. Обаче това е един вид капан, понеже привличаш такива хора като мене преди 2 години. Такива хора, които няма да дадат пари за нищо. Демек като Мгм. бизнес е лоша идея. Да, Обаче съгласен. наистина помагаш на тези хора и тези хора ще буквално пренасочваш им траекторията. Те още са джефрита, обаче Мгм. да кажем след 2-3 години ще харесват education, в смисъл ще харесват образованието. Yep. И да, Мгм. Добре, ами да не да, се и отклоняваме много, защото имаме... да, то нямаме точен час, обаче около 7:30 мисля, че да. 7:40. Един въпрос много ме мъчеше, понеже аз наскоро открих концепцията да бъдеш автентичен към себе си. Мгм. И се чудя какво е самоусъвършенстването. И ще задам въпрос. Според тебе къде е границата на това да се самоусъвършенстваш, където която я премини ти вече някак си спираш да бъдеш автентичен. Толкова много си се подобрил, толкова много си се пробвал да подобриш качествата си, качествата на характера си, че тези качества, които просто са ти в тебе, които са ти по рождение, са просто да ги промениш, понеже мислиш, че са неперфектни. Кога става зле това? Кога самоусъвършенстването вече пречи на това да си автентичен към себе си? Понеже ти искаш да пробваш да подобриш черта на характера, която мислиш, че е неперфектна или неоптимална. Обаче тя си е родена в тебе. Къде е тази граница? Зависи какво мнение имаш относно характер и как се заражда. Защото аз съм... Знаеш ли теорията на Дарвин? Трябва да я знаеш, че даже си я споменал като говорим. Горе-долу. Теорията на Не Дарвин е знам, точно ма предполагам за еволюцията, че точно така. да, Тези умират, тези, които имат дарена черта, оцеляват и така тази да. черта, която оцелява, се разраства още повече и става еволюция. Аз си мисля, че няма такова нещо като раждаш се с дарен характер. Изгражда се характер с beliefs и beliefs на коренна основа е информация. Първата информация, която получаваш е от майка ти и от баща ти. Вече след това наистина къде те отведе живот. Те ти дават като не стандарт, но те ти дават стандарта какъв си. Ако смяташ, ако вашите смятат, че си мързелив и ти казват ти си мързелив, от теб зависи дали приемаш този факт за вярно или не. И си създаваш белив за това нещо. Аз съм мързелив или аз не съм мързелив. Ти казваш кога става неавтентично. Не смятам, че има нещо такова като зародено нещо, което трябва да бъде по някакъв начин. Тоест не смятам, че трябва да има някаква граница, в която ако я надминеш, става неавтентично, освен ако ти не смяташ, че не става неавтентично. Ако ти самия нямаш това мнение. Тоест, накратко отговорът какъв ще ми е, кога става границата, кога минаваш границата, когато си мислиш, че минаваш границата. Кой е стандарта? Ако смяташ, че надвишиш, примерно, ако аз смятам, че мога да работя 80% от времето си на компютъра, без да спирам, и това ми е стандарта, белифа, границата, както ти би казал. Ако пробвам да го направя това нещо на 90%, вече надминавам границата, понеже аз смятам, че 80% ми е макса. Тук вече се разграничава моя белив, т.е. как му казвате? Автентичността Вярване. ми Да. с още self-improvement. Тук вече е непозната територия, която смятам, че не мога да го направя. Това надвишава автентичността ми. Обаче не мисля, че има нещо такова зародено като характер в нас. Мисля, че е просто информация, която бих казал, че е на късмет началото, заради вашите.
родителите, те са първите, поне ако имаш родители, са първите, които ще дадат първите стандарти, беливси подобни. Те ти дават първата информация към живота. Разбрах. Обаче, дава ти такова. Обаче, можеш ли всъщност да промениш майка ти, баща ти, какво са ти казвали, ти какво си повярвал, когато си бил вече на една годинка? Малко трудно е да промениш толкова коренно себе си, че да пречупиш някакво вярване, което са ти го породили от една годинка. Защото тия вярвания ти не ги мислиш най-вероятно. Ти ги имаш така. Това е така. Да. Смисъл, така е света. Така е света. Точно. Буквално виждаш го в такива цветове. Няма как да опишеш самия цвят и няма как да опишеш цвета на някой друг. Така са. Да обясниш защо е така и да кажем, сламата тук е жълта. Ако някой така защо е жълта и опиши ми жълто, да кажем цвета е живота. Разбрах. Опиши ми живота. Жълто е просто все така. И мисля, че има просто някаква граница от супер малки, където просто ни ги набили тези неща, които някои може да се пречупят, зависи колко са здрави. Обаче има и аспекта на генетична основа, защото като се замислиш, някои хора са родени с много повече тестостерон от други, или с много повече естроген, или различни допамин с процент серотонин, нали, такива неща. И демек, примерно, ако си по-серотонин, ще кефи да си вървиш, да си караш колело, по-приятни такива неща със семейството. И си мислиш, че автентично, обаче всъщност то ти е зададено, че ще се кефиш повече на преживявания с приятели. Буквално ти е зададено, че обаче има хора, при UFC бойците, плюсно те имат повече допамин, повече тестостерон. За тях според мен това е автентично да се бият кефи ги това да ги правят, който може би е един вид зададен от хормоните да са по един друг начин, който примерно няма как аз да разбера какво е да си истински боец и да се биш с зъби и ногти. Понеже може би не че звучи като limiting belief, обаче не съм човек, който просто, нали, осъзнал съм чрез практика, че не съм човек просто, който са кефи на това да са да се бият. Аз още като малък съм си казал, няма кефи да удем хората, страх ме да ги ударя. Дали това вече мога да го подобря, или пък се остава черта за мен, която аз съм човек, който не може да победи, ще трябва да разбера. Аз съм човек, който не може да ударя човек, не е, че не може да победи, ще трябва да го разбера. Обаче, за сега мисля, че просто нещо, което е свързано с мен. Дали ще го подобря или не, ще видим. 100% съм съгласен, че има такова като просто на генетична основа. Обаче, какъв е плюсът да го вярваш това? Както ти каза това, дори да е вярно, да кажем, че аз съм интроверт по рождение. Дори да е вярно това нещо, какъв е плюсът да вярвам, че аз не мога да се променя? Понеже в момента, като трябва да говоря с клиенти почти постоянно, защото имам маркетингова агенция, и аз си казвам, да, ама не мога, аз съм интроверт. Няма никакъв плюс и даже мисля, че е по-добре да се заложиш сам, че можеш да бъдеш екстроверт, отколкото да казваш, да, ама аз съм интроверт. Понеже си прав, обаче няма да спечелиш. Да, съгласен съм с теб, обаче това, което аз имах... Да, буквално съм съгласен. Някои вярвания буквално трябва сам да си ги набиш главата, защото просто тези вярвания, които имаш за себе си, не ти са полезни. Да. Хайде бе. Брат на носа. Добре, няма значение. И идеята ми е, с какво ми помага това? Аз си го казвам специално като пример, понеже с какво наистина ми помага? Демек в ситуации няма да... В някои ситуации вече знам за себе си, че не съм човек, който удря хора. И зависи как аз го интерпретирам, защото може да си го интерпретирам, че все едно съм страхлив, обаче може да го интерпретирам, че все едно съм спокоен. Аз го интерпретирам, че ако наистина се налага, ще се защитя. Обаче, телефона ми стана чирен. Виждам ли се? Камерата, да, всичко е нормално. Да, аз не те виждам много, хубаво, няма значение. И стигнах до... Ти го интерпретираш не, че си страхлив. Да, буквално зависи.
вярванията също ти можеш да ги интерпретираш по различен начин. Както вярвам, че аз не съм човек, който може да удря хората. Буквално не ма кефи да ги наранявам някакви хора. Също пробвах наистина. Ходих на бойни спортове, където хвърля хората на земята. Нали, те знаеха да падат, не ги болееш толкова много. Обаче, пак един вид, беше ми някакво такова неприятно да... Буквално ги питах, добре ли си, докато приятеля ми, буквално мамята и вика, ставай, пак ще става. Нали, някакво просто пробваш го и да кажем, аз го пробвах за година и половина. Дали е било достатъчно време да разбера, не знам. Дали съм си повтарял това нещо, че не мога да наранявам хората. Не, че съм си го повтарял. Може би е било заключено в мен. Не знам, аз съм напълно. Трудно е да кажеш само собствените си вярвания, които са ти зависи. Аз не съм намерил негативи, обективни, които съм изпитал като вярвам това, че не мога да ударям хората. Само позитиви. Изпитал съм, че съм по-спокоен, хората са ме комплиментирали, че съм по-спокоен човек в по-напрегнените ситуации, макар че смисъл. Има моменти, където съм е страх, където наистина съм е страх да ни ударя някой, защото ще ме приби. Има моменти, където просто съм бил спокоен. Не ми е направило сега нещо гадно, така че докато не ми направи нещо гадно, не мисля, че докато не дойде нова информация, която да противопоставя твоето вярване, тогава може да се промениш нея. Тоест, докато не стане нещо, което наистина ти преобърне представата за този белив, може да се го промениш. За сега, като всичко е окей, няма да стане. Аз обаче не съм съгласен не с това, че ти наистина може да не харесваш да удряш, обаче ако те питам защо, какво усещаш, в смисъл, ако удариш някой, какво усещаш, че ти казваш, не ми става яко, обаче трябва по някакъв начин да успееш малко по-навътре да следиш. Защото и аз няма да харесвам, примерно ако с тебе играем спаринг, бих излагал даже. Мен ще ми хареса да та... Чакай, само ще прозвучи много странно. Ще ми хареса да те ударя, обаче знам, че е с позитивна насока. Знам, че няма да те ударя силно. Аз повечето пъти, даже като играя спаринг, е само бодишот, за да не е в главата. Защото днес няма такъв проблем с главата, като ударят постоянно. Обаче знам, че после, след като приключим тая нашата сесия, ти ще се чувстваш по-конфидент в себе си, че ако се налага, може да го използваш това нещо. Обаче ти казваш, че си ходил година и половина някъде. Да, толкова. Моя, като това е много, аз съм ходил само месец да тренирам, обаче след това пък съм играл доста месец спаринг. Си ходил доста повече време даже от мен, а пък не си окей с... Не, ще съм окей с това да удрям. Не съм практикувал като цял бокс, затова ми е някакво некомфортно да ударя, защото най-вероятно ударите ми са кекави. Това е едната причина, която може би го вярвам. А другата причина е, че нали, не че ми е било някакво некомфортно, пилох адреналина и всичко такова, нали, все пак тестостерон, такива неща. Не е нещо... Как така? Там на тренировките било ми е тъпо, нали, като съм... Нали, питам, добре ли си, ама по-скоро, защото съм загрижен за тях. Не е, че съм бил някаква така, като... Не, всъщност бях ще спутка някой. Чакай да прекъсна, защото ще забравя. Аз точно това казах. Аз съм по-загрижен за тебе, защото знам, че ти ще имаш повече позитиви от това да играем спаринг, отколкото негативи. Защото ти казваш, че си загрижен за тях, като паднат. Обаче аз знам, че те ако паднат, позитивите са повече, отколкото негативите. Тоест, като го ударя, има повече позитив той. Ако съм загрижен за него, аз гледам да му направя добро. Знам, че има повече позитив за него, отколкото негатив. Ти просто мислиш, че ако го удариш, това е негатив за него и е лошо. Защото си загрижен за тях, ако ги удариш. Тоест, едно нещо лошо е станало. Аз го виждам като плюс. Може би това ми е вярването, че ако нараняваш хора... Да, това ми е вярването. Ако нараняваш хора... Стигнахме, да. Ако нараняваш хора, е грешно. Което според мен е грешно, обаче ако е приятелски, не е грешно, понеже да съм напълно честен, играл съм спаринг с хора, харесвало ме. Нали? Що се вери такова адреналин. Да, стигнахме до къде до съгласен съм, обаче ако вкараме думата нараняваме жени,
Тогава вече става малко по... Защото, както ти казваш, има мъжка, има и женска енергия. Там вече е много по-голяма разликата и мисля, че е много по-негативно да удряш жена, отколкото мъж. Няма значение дали те тренират бокс. Аз никога не съм ходил, съм май месец и половина. Имаше момичета на бокса, просто не искам да играя с тях. Н- Както ти Брат, казваш, загрижен съм за тях. Не искам да стане нещо с тях, защото те са по-крехки същества. Не трябва да се подхожда по същия начин, по който и мъже. Да, това е голямата разлика. Жени и мъже. Вече ако... Как ти да е? Много... Ще се да, смятат. много различна. Задай с третия въпрос. Добре. Какви са ти дългосрочните цели относно пари, статус, жени и подобни? И защо са такива? И защо са такива? Да. Много добър въпрос. Първо искам да кажа едно нещо, докато не съм забрал. Мгм. Можеш да съдиш един мъж по целите му и по работата, която кара към тях, а не по резултатите. Така че, поисках да го кажа това. Демек е много интересен въпрос, който задаваш, демек ще научиш нещо за мене. Мгм. Дългосрочните ми цели какви са? Не съм се замислял за период над 5 години. Обаче, ще кажа за виждането ми, че ако имаш достатъчно голям период, ще направиш каквото и да е. Буквално. Ако живяхме 1000 години, всеки ще да е милионер. Това е нещо, което научих от Алекс Хармози. И просто някои хора се научават по-бързо. Демек, пълно да кажем, ако виждаш човек, който умира на 70, ако този човек живееше до 700, най-вероятно ще да е милионер. Дори и да прави много грешки. Просто за някои хора им е по-трудно да се получат. И какво искам да кажа с това, че като мислиш дългосрочно, един вид, някакво си кажеш, добре, нали, а, няма смисъл за прибързани решения. В смисъл, ако ти кажа, че след 5 години ще стана луд лостаджа, нямам точни цели, казвам, че ще стана луд лостаджа или пък ще стана финансово независим, е много постижимо. Обаче, ако ти кажа, брат, след 5 години ще имам точно 1 милион лева или след 5 години ще съм милионер, е малко по-такова. Не можеш да си кажеш точна цел за дългосрочен план. Може да си кажеш какъв искаш да си и какъв искаш да станеш в дългосрочен план. Понеже ако се фокусираш много на какви са ти целите, в смисъл като измерване, лесен пример с Мгм. 1 милион лева. Ако ти кажа след 5 години ще имам 1 милион лева и съм си построил план да го направя. Все нещо се обърка, със сигурност. Това са 5 години, няма как да знаеш точно. Обаче, ако съм си построил сега план, да кажем до края на годината, какво мога да правя? Да кажем 6 месеца съм си направил план. Какво мога да направя да съм по-близко, това да съм финансово независим. Е много по-постижимо. И затова ще кажа просто целите ми за след 5 години какви са. Да съм мут-лостаджа, демек точни умения да мога планч. Знаеш кой е планч? Мгм. Аз съм пробвал да го науча, обаче не ми се получи. Да. Не вкарах достатъчно План време. и такива много по-напреднали умения за лостаджи. Мгм. Демек да мога да вляза в характеристиката от лостаджа. Да мога да вляза в характеристиката като а, не бизнесмен, финансово независим човек, да, буквално. Финансово независим. За мен финансово независим е сума, която е минимум над 10 000 лева на месец, понеже ще мога да се пътувам, да правя такива неща. Аз съм напълно честен, не съм човек, който много се радва на парите, на материалното. Повече ма кеф просто нещата, които идват от тях. Примерно, ако имаш много пари, няма да мислиш за дали 3 минути повече в душа, всеки ден ще имаш 100 лева повече вода. Нали? Бонуси. С парите, които идват просто по-малко загриженост за по-маловажните неща ти, да. Мгм. Това ми е целта с защо искам пари, защо искам да съм лут лостаджа. Просто да прогресирам в някоя физическа дисциплина като цяло. И съм намерил, че лостовете ма кефят и затова просто искам да прогресирам. Ти предполагам знаеш как е, че разбираш идеята за фитнеса или тренировките, които са като игра. Предполагам, да. Другото, което искам да е, за статус, буквално да познавам
всички хора с акъл, които са наистина успели хора в България и най-вероятно да отида в някоя друга страна, да се запознава там с хората, да се запознава с идолите ми, които са... Наскоро се промениха малко, ама те са главно Хамза, Крис Уилямсън и Алекс Кармуза. Те човека цял са много готини, мен много ма кефят. Андо Хюбърман също. Ако мога да се запозная с всяк, ще е наистина хубаво. Като цели са много добри относно статус. Обаче не съм се замислял за тях, просто защото ти спомена статус, един вид, и бях някак си, чувствам се длъжен да го кажа, ама да съм напълно честен, не ми е като цел, не съм го мислил като цел. Иначе вървя в тази посока, обаче не ми е цел за в момента. И като цял да намеря половинка, брат, защото това момичетата са едно поле, което не съм въобще играл. Въобще като. Колкото и социални умения да съм се пробвал да се развия, с момичета да говоря, знам на теория нещата, знам как трябва да си, обаче на практика нямам. Защото има този страх на нещо ново. Трябва по някой време да изляза от комфортната си зона, това го знам. И сега е много добър аргумент, защо не е сега, защото просто имам други цели. В смисъл, целите ми са само в физическата, да постигна нещо физически, да имам нещо като добър waypoint, да имам чекпоинт, където мога да се върна винаги, физически да съм добре. Защото сега, принципно, освен нещата, които си мисля, ако ме погледнеш, нито имам добра физика, нито съм най-красивия, нито имам приятелка, нито имам добро отношение с някой по-близък, за семейството ми, иначе имам там приятели. Единственото, което правя, се запознавам с някакви случайни хора. Ако го погледнеш е така отвънка. Нямам нещо, с което да кажеш, виж го това. Нали, има нещо, което да даде. Нали, има физически фактор, който е полезен за някой. Така че се пробвам първо да изградя това, след това да гледам да оправя повече в живота си, като цял смисъл. Приятелката по нещата, които не съм изпитвал, така че това е една цел, която със сигурност ще трябва да постигна до след 5 години. Да намеря правилния човек, ко дойде, ко не дойде, не дойде. И като цяло това са ми целите. Твоите какви са? Как се вижда след, да кажем, 5 години? Аз първо да върнам пък към моя въпрос, защото много дълго ще стане, ако аз ти казвам за моите цели, защото главно исках да взема картинката ти, която се вижда, защото аз, като си кажа, ти като ме питаш за целите ми след 5 години, не се представям лист хартия и написани неща. Буквално се представям снимка или видео на мен. И вече Да. зависи от какъв етап на живота се я представям, да кажем. Ако е за фитнес, се представям как имам даже... Бях се правил един документ, трябва да си го виждал. Alchemy of Self. Чува ли си го? Не, Не си? не съм учил. Разкажи ми. Алекс Формози, Чали Морен, тия ги го казваха. Даже и Хамза наскоро го казваше. Това, че той ще му е Alchemy of казал... Self. Чакай, той ще го е казал нещо друго. Да се представиш себе си след 5 години и да го напишеш това в документ. Нещо такова да се гледа. Визуализация? Да, също. Да. Имах Визуализация. такова, имах и текст, имах и снимки, пробвах и клипове с AI да направя, обаче не успях. Аз си представям конкретен човек как излиза от гега, но това беше преди, вече са ми променени целите, обаче от гега. Облечен много хубаво, много хубав часовник, прическата му е много хубава, мега нацепен, 80 кг на моята височина е мега добре. И как върви просто е така с изправени гърди към фитнеса. Това се представям аз, като стане въпрос за фитнес и цели преди. Сега не съм се го представял още, обаче имах цяла картинка. И ми беше интересно да видя каква е твоята картинка, като какъв човек се представяш. И после те питам, защо се представяш като такъв човек. Ти ли искаш да си такъв? Автентичен си към себе си? Или по-скоро така е станало, че тия стандарти, които са ти дарени от Хамза, от Иман Гадже, от подобни милионерчета, които са много добри в нещо, и си казваш, искам и аз да съм такъв, обаче автентично ли е със себе си? Аз наскоро се замислих, имам някакви цели, обаче не съм на 1000% сигурен, че това са мои цели. Мисля си, че наистина има неща, които
съм задал като цел, да кажем 10 000 долара на месец, която всъщност не е моя цел. Мисля, не го изпитвам аз, че го искам това нещо, обаче просто съм го задал като цел, защото всеки друг ми е казал, че това е цел, която е хубаво да имаш. И така може да стане, че играеш съвсем различна игра, пробваш да, да успееш в дарени неща, по начин по който ти всъщност не искаш. И си отделяш много голяма част от време да играеш игра, която не искаш да спечелиш. Та ми беше Да, интересно разбрах. дали сега ти ще кажеш някакви цели, които имаш, дали мога да те питам, ама наистина ли ги имаш тия цели или по-скоро са ти вградени тия цели от някъде, от някой друг? Напълно честен, това с лостовете. Не мисля, че е вградено от някой. Ама то като се замислиш, ако наистина се питаме какво е да сме автентични, според мен ще съм се замислял за едно упражнение. Отиваш в гората, сам в кабинка с сготвена храна, стоиш там, не правиш нищо. Мгм. За какво ще отиде мозъка? Аз това не съм го правил, понеже не че не намирам време за бързане, не даже и не е за бързане, да съм напълно честен. Не съм отделил това време. Обаче, тогава наистина ще е автентично на себе си, когато мозъкът ти отива към това нещо. И най-вероятно това нещо няма да е нещо свързано с супер, което се хареса на хората. Ще е примерно нещо, Мгм. Нещо за себе си. Мисля, да, ти някакво да го такова, искаш. да, ама ти са някакви такива много странни неща. Как да ти кажа, не мога да ти обясня точно, ама според мен автентично е просто какво ти искаш, буквално според мен, ако просто се питаш какво ти искаш, това чувство, според тебе от друго ли, е, от външност ли е, или Да, отвътре в тебе. без външни фактори, без Пен какво ще си мисли, без майка ми да ми казва какво си мисли, без приятелката ми, без баща ми, няма значение какво мисли той. Аз какво искам? Да, Аз още не съм си отговорил на този въпрос. Още не знам дали тия цели, които ги имам, наистина са мои цели или просто са под външни фактори и се влияят от тях. За сега съм добре, обаче наистина го има този въпрос дали е така. Хубаво, давай другия въпрос, твоя. Втори или а, трети май спада твоя и аз имам още един ми- последен. мислиш ли, че стоицизма ще помогне на женствените жени в живота им? И примерно би ли препоръчал стоицизма, ако твоята приятелка, която най-вероятно ще е женствена, или ако имаш, не знам, не си ми споделял, тя би ли помогнал по такъв начин да я отведеш до някъде в стоицизма? Не в, не в стоицизма, който е популяризиран, демек да не се чувствен, мисля в истинския стоицизъм. Мисля, който е по-дълбок един вид. Би ли, мислиш ли, че ще подхождат стоицизма и женствеността? Още в началото, когато беше казал за подкаст и спомена стоицизъм, аз си казах, какво ли имам пред за стоицизъм? Няма да знам за какво ще говорим. Сега най-вероятно ще вляза в този разговор, той ще ме пита нещо относно стоицизъм и аз няма да знам какво да му кажа. Тази книга, която съм чел за стоицизъм, на Марк Аврели, аз не харесвам само думата стоицизъм, понеже пробва да обхване много широка тема. Обаче като кажеш ти стоицизъм, това, което ми идва първо в главата е да правиш това, което ти е зададено от природата. Това е, като станеш сутринта, природата ти не иска да си отвориш телефона. Дървото, което е отвънка, има една работа само, да стане по-голямо дърво. Да може да вземе най-много слънчева светлина, да стане най-голямо дърво. Това е неговата цел. Сутринта няма да си преспива алармата или да скролва на TikTok. Той има една цел и се придържа към нея. Това го имам за стоицизъм. Има нещо, което трябва да се направи. Отиди го направи. Това е в природата. Ако това обаче го дадеш на женствена енергия, аз поне чета, си трябва да се е чувал от Хамза, The Way of the Superior Man. Чувал се, няма как да не си е чувал. Чувал си, нали? Пътя на осъзнатия мъж е на български. Кацал, да. Да. Тази я чета трети, трети или втори път и от това, което съм разбрал от експириенс, който съм имал с момичета, наистина има това нещо като женска енергия, която просто е буйна и емоционална.
И не смятам, че има нещо конкретно, което те трябва да правят и да се придържат към него с пълна дисциплина. Ако Еми, зададеш, примерно, в да, ако женската зададеш енергия. конкретен въпрос относно стоицизъм и дали той се подхожда с женственост, тогава мога да ти отговоря, обаче така широк въпрос, дали стоицизма се подхожда с женствена енергия, не знам точно какво да ти кажа. Окей, окей. Измисля го. Какво по-точно? Нали знаеш, че жените като цяло с енергията им е да те следват. Емек Мгм. да са нещо като подкрепяща машина за тебе. Е, един вид, ако дадеш на приятелката си това, че единствената работа е да те подкрепя, това помислиш, че ще стане с подсъзнанието. Ама не да го кажеш, нали, както аз сега казах, Не, нали, малко обидно, нали, малко да си потъкчеш, нали, да кажеш, не е обидно. да я покажеш, да, ако тя знае за мъжка и женска енергия Мгм. и кажеш за стоицизъм и за природата, според те би ли помогнал в това повече да те следва или най-вероятно ще намрази? По-скоро аз бих променил думата и темата стоицизъм с мъжка и женска енергия. Дали ще е хубаво да научиш мъчето от теб относно тези два термина за мъжка и женска енергия? Мисля, че не разбрах напълно какво имаш пред с въпроса. Еме, малко ясно го формулирах. Просто ми беше интересно. Защото стоицизма е като цяло повече за мъжете, обаче бях чул някъде за някакво малко време, че стоицизма също помага и на жените и са зачуих за това нещо и реших да те питам. Обаче е малко така тема, на която и двамата нямаме много опит. Аз имам опит само с мъжка и женска енергия и съм виждал ефекта. Когато двете се съпоставят, т.е. са правилни, мъжка енергия, женска енергия, заедно, супер, мъжка енергия, ужас, женска и женска енергия от мъже и от жената, пак е ужас. И Още просто съм го по-голям. виждал в ефект. Това как действа. И те са методи, аз съм казал методи, защото наистина работят като метод, които са в тази книга. Чел ли си я? Уф, наполовина. Пътя на съзнатия мъж. Наполовина си я чел. Да. А той знаеш Може горе-долу за би, какво става въпрос. Ако си чел половината, да, аз... гледал съм Съмител на Хамза, да. Не, аз Да, съм горе. наистина работят тези неща. Като я прочетох за първи път, първо го пробвах с майка ми. Понеже майка ми също по принцип с малко по-мъжка енергия, отколкото баща ми е с по-женска, майка ми е с по-мъжка. Това е динамиката при нас. При тях, не при мене. Обаче, има женски черти в нея и се чудих дали тези методи, които сега ми казват, като майките мрънка, използвам майките за да е точен примера с жена, обаче е жена по принцип, като майките мрънка, защо не си купи млякото, защо си го забравил, защо не я дигнеш, целунеш, погадличкаш и да видиш какво ще стане тогава. Повечето пъти съм забелязал конкретно, особено с жените, че са напрегнати и ти дават като тестове. Как ще реагираш? Дали когато почне да ти се кара за млякото, дали и ти ще подходиш по същия начин като нея, с негативна енергия или по-скоро с любов? Веднага след като го прочитах това нещо, този метод конкретно, пробвала го, мега голям ефект имаше. Значи усмихна се веднага, забравя още за какво ми беше мрънкала, всичко беше по-добре и това го използвам от тогава. Много хубава книга. Мъжка и женска енергия по принцип наистина трябва да се не противопоставят, а да са заедно. Мъж и жена с женска енергия, мъжка енергия са перфектна комбинация. Разбирам та. Това и аз трябва да го пробвам. Да, пробвай го, обаче трябва да прочетеш книгата, за да разбереш точно какви са методите, защото някой път пък трябва ти да прочетеш примерите, които са дадени в книгата, за да можеш да... Опа! Отиди! Една секунда. Трябва да прочетеш примерите, които са в книгата. Не само да знаеш метода, сега, което аз ти казах какво да направиш, ами да прочетеш примера той, който ти е дал и просто да му повярваш. Да видиш, да имаш тръст към този метод. Тоест да къмитнеш на 100%, че това ще е което правиш, защото знаеш, че има много хубав резултат от другата страна. Иначе, аз съм пробвал, може би и ти с приятели или близки, прочел си нещо много хубаво като съвет или метод и си им казал, прави го. Много хубаво е, ще ти помогне. Въобще не те слушат. Те докато нямат тръст и белив, че това нещо работи,
Няма да го направят. И мисля, че като прочетеш сума ти примери от книгата, как е проработило и как ще проработи, май пак ще падне след малко, тогава вече можеш да ги използваш. А иначе преди това няма да къмитнеш на 100%. Тоест може да й кажеш, да, мама, обичам те, забравих млякото, хубаво. И после на другия ден ще го забравиш това нещо и няма да го ползваш, понеже не си на 100% сигурен, че работи. Та прочети я цялата, повярвай, че тези неща, които са вътре в нея работят и тогава вече на 100%. Като се кара за млякото или че нещо си забравил или че си навънка до 10 часа, знаеш. Да. Имам много неща да кажа тук, които са главно за мен, ама мисля, че за някой друг път. Задай си последния въпрос. Добре. Смяташ ли? Добре, втория статив, аз имам два. Подготвен съм. Подготвен. Да, бе. Ама то съм много гарен егъл. Некак се. Смяташ ли, Вижда се. че си по-добър от другите? И смяташ ли, че е окей въобще някой да се смята за по-добър от другия? Това е въпрос. Сега де. Да. Много добър въпрос, да съм напълно честен. Наясно съм със егото и може би думата наясно е много важна тук. Понеже наясно съм, че в момента съм по-добър от наистина сравнително хора. Без филтър. Обаче съм много по-зле от сравнително много хора. И затова според мен е да си по-добър не е най-добрият фактор. Според мен е по-важният фактор, който Алекс Хармуз май го говореше. По-важният фактор е траекторията. На къде отиваш? Мгм. Или на прост език, какво правиш сам? Не какви резултати имаш, какво правиш сам. Примерно, ще дам пример, не е лесно, не е важно да кажем колко добър атлет си сега. Важно е колко тренираш. Или примерно с набиранията, защото е по-лесен. Не е важно колко ти е рекорда, дали че е 15. Важно е колко набирания правиш на тренировка, защото ако правиш 50 набирания, обаче максът ти е 15, обаче има човек, който прави 50 набирания, обаче макса му е само 5. Той се труди много повече от тебе. Макар и да прави, че едно и също. Един вид. Някои пък хора правят 100 набирания, някои правят като Дейвид Горгин с 4000. Има такива хора. И затова според мен е да си по-добър сега не е чак толкова важно. Важно е траекторията. Или ако си го представиш на графика, колко по-голям е ъгъла. Примерно, да кажем, ако имаш една права линия и да кажем тук е лошо, тук е добро. Моят пример. Да кажем, тук е средата. Ако да кажем, че сега си тук, обаче траекторията ти е натам, към лошо, няма значение. Обаче ако си тук и траекторията ти е натам, няма значение. Има значение. И един вид за в бъдеще, който се свързва един вид с дългата игра, важно е по-скоро на къде отиваш, а не къде си. Един вид. Имаш това напълно да съм честен с тебе. Някой път наистина си мисля, че съм по-добър, по-умен и такова от другите. Обаче бързо си казвам, това е част на егото. Не му вярвам много. Така е, обаче не се влияе от него. От някои хора си по-добър, от някои хора си по-зле. Важно е какво правиш. Да, според мен да си по-добър от другите е нещо такова моментно. В смисъл, защото не се знае къде ще отидеш. Не се знае колко добри са ти вярванията. Виждам атлети, които пушат, пият. Добри са, да, обаче пушат и пият. И виж сега човека, който ни пуши, ни пие, обаче не е някакъв супер добър на тренировка, обаче ходи момчето, нали? Естествено. След 10 години ще са на различно място. Най-вероятно единия ще му е приключила кариерата, а другия или най-вероятно ще успява в това. Не винаги е така, обаче по-важно е на къде ходиш, а не къде си. Защото, примерно, аз мога сега да отида до етап планина, не знам дали се вижда, то е нещо като възвишение, обаче да съм и тук в полето. Обаче, пък може някой човек е там, дето е близко до планината, пък да идва на моето място. Нали? Мисъл, аз да идвам от лошо да ходя към добро, той пък обратното. И според мен, ако гледаш така на нещата, един вид ще намали егото, ще намали и чувството че си по-добър от другите.
Макар че пак има, според мен не може да се избяга. Защото са, че си по-добър от другите, защото си вкарал труд. Ако играеш на това чувство, ще изиграе много лоша шега. Аз мислех, че съм много по-добър от другите. Само когато ходех на лостове през зимата, мислех, че съм много по-дисциплиниран. Мгм. Ако продължах да мисля така, най-вероятно щях само много лостове да си ходя. Нямаше да правя нищо друго. Абсолютно нищо. Най-хубавото е И да извлечеш плюсовете, мисля, че от двете страни. Да си кажеш, отивам към хубаво, към по-добро, обаче знам, че има хора, които отиват към още по-добро. Намаляш си егото, обаче пък същевременно си казваш, ама наистина пък и аз съм по-добър от повече хора. Не мисля, че е нужно да блокираш егото на цяло. Аз бих казал, че съм по-добър от доста хора, обаче пък идва другото. Знам, че съм много по-зле от други хора. Не смяташ ли, че пък е окей да, ако в момента, както ти го казваш, сегашната ситуация, аз казвам по-добър, естествено, че това има различни фактори, има бизнес и пари, има статус, колко си известен в социални мрежи, има колко си добър с жени, има отношения с хората, има много различни графи, няма как да кажеш общо, че ти си по-добър някъде. Естествено мога да кажа, че съм по-добър в бизнес, мога да кажа, че съм по-добър в отношения, обаче да съм много зле в социални мрежи. Пример, няма значение. Аз бих казал, че е напълно окей да кажа аз съм по-добър от него, ако съм по-добър във всички графи и траекторията, по която се движа, също е много по-добра от неговата. И не мисля, че е нужно да вкарвам его в това нещо. Аз мисля, че по-скоро го казвам като факт. Аз съм по-добре тук, тук, тук и тук. Вървя в по-добра траектория от този човек. Не мисля, че това е его, това е реалност. Обаче, ако да, кажеш на някой по-среден или по-нормален човек, в момента аз съм по-добър от него, те си мислят, че това е нещо като обида. Не се ли го чува това? Значи се мислиш за по-добър от другите. Да, да, да. да. Ти ще биеш шики, брат. Или примерно инженериш. Точно, Естествено. точно това да бях дал като пример. Не, чета, не мога да се съглася, че човек на моята възраст, който гледа порно по цял ден и яде вредна храна, дебел е, не се поддържа, не тренира, не прави пари, не чете книги, не става по-добър в дарени умения всеки ден и не помага на други хора, няма как да кажа, че той ми е равен. Аз съм по-добър от него. Ти го Да. точния пример. Нямам много батерия. Имам нещо от сорта на 4%. Мгм. Обаче исках да допълня едно нещо, че ти всъщност нямаш плюс да си с такива хора, да се сравняваш. Защото, нали, хора сме сравняваме с другите. Не сме някакви монаси, обаче сравняваш с хората. Мгм. Защо се сравняваш с хората, които са под тебе? В смисъл, заобиколи с хора, които са на твоето ниво или по-добро. Мгм. Да. Ти ще растеш най-малкото. Няма смисъл да държиш този пич, който не прави нищо с живота си на полезението си. Повечето хора да са... Ти не мислиш за повечето хора, предполагам, от старото ти даскало, които са били някакви такива никви. В смисъл, нито са били твърде зле, нито са били твърде добре, просто са съществували като хора. Ти не си мислиш за тях като на дневна основа. Ти просто примерно си мислиш за... Не знам за кой си мислиш, ама си мислиш за някои хора, които са по-добри от тебе. Мгм. В твоя живот ли са, дали си ги виждал в интернет. Те ще според мен заобиколи с хора, които няма как да си по-добър от тях, за да може просто те да ти отвлекат вниманието и да те бутат към них. Мгм. Най-малко. Това е много Хубаво по-добър е да... съвет, да. Не е хубаво да се сравняваш с хора от по-ниско. Просто наскоро бях, много скоро стана, бях излизал с момиче Мгм. и просто беше повдигнал въпроса, ти с тия хора комуникираш ли още? И аз казвам, не, даже не им казвам здрасти. И тя по някое време на разговора каза, защото си по-добър от тях ли? Познай какво я казах. Не мога да позная, да съм честен. Не съм ми А, казал, не, не съм ми казал, да, не съм ми казал, да, защото трябваше да, ще ме трябва 45 минути после да спасявам живота, да обясня какво съм имал предвид. Обаче, исках да кажа, да,
Отбор съм от тях, обаче знам, че ако го кажа това нямаше да има никакъв плюс. И просто казах нещо подобно на нямам това предвид, просто и продължих разговора, т.е. не съм казал не, обаче не съм казал и да, просто да не засегна на цял разговор и всичко да приключи там. Иначе иска да кажа да, мисля, че съм по-добър от тях. И не мисля, че има лошо това нещо, да знаеш, че си по-добър от тях, няма смисъл да се сравняваш, обаче ако някой пита, не знам защо го виждат като нещо лошо. По-добър съм от тях, Да. обаче има хора, които са по-добри от мене. Доволен? Това е. И повечето хора, които доказват с такова меко его. Смисъл, ти да си мислиш, че си по-добър от мен? От мене? Да си по-добър. Да не се мислиш за кой се мислиш. Тъмън, Такива това хора е с обикновено. клипа, който беше качил. Да. Доста хора обясняваха, в смисъл, ако динамиката на коментарите срещу теб са, те са по-нависоко от теб, а ти си по-ниско от тях. Ако не си забелязал, те те солят все едно си по-зле. Чакай сега да отворя да ти дам пример, колко процента имаш. Три. Обаче, но Да разтелаш. ако искаш да приключим разговора, беше много приятно да говоря. А? Нали, официално да приключим, обаче искам ти кажа още няколко неща. Защото знам, че ще ми помогнеш, защото ти си по-наясно с бизнес. В момента съм горе-долу на една дилема. А иначе Малко... за клипа ще да ти казвам, дете го качи. Знаеш ли какво си направил? Знаеш ли какво си направил с клипа, който качи, дето има около... Що е сега ще е повече? Чай да го видя Брат, само. това исках да те питам също. Какво по ли аз да направих, че този клип да блоуъпне? В смисъл, 30 хиляди гледания и повече са 33 хейт 000 коментари. Няма. Да. Ама какво направи, брат? Смисъл, най-вероятно е късмет. Да, не знам защо става така. Смисъл, какво направих, че алгоритъма да го хареса? Да. Мен ми харесва как си подходил към това. Що аз си викам сега, не съм сигурен какво ще мисля за този клип, дали е голям провал или е голям съксес. Интересно ми е той какво ще мисли. Според мен е мега големия късмет, че си го направил така, защото ти даже не знаеш какво си направил. И исках да те питам. Ти си направил така, че говориш по тема. Ако знаеш какво направим Undertale по принцип с подкасти и дебати, само да видя дали имаш... Колко батерия имаш? 1% ще стигне. Буквално Той, след 30 секунди ми се изключва телефона. той Искаш говори... да продължим? Да, Аз мисля, че мога да го направя. Говори неща, които са верни. Твоя съвет е верен, правилен е, обаче го казва по начин, по който ще възбуди някаква емоция в другия. И така си направил, че алгоритъма показвата на човек, прав си, не може да спори с това, обаче ще на хейти, защото се го казва по начин, по който наистина не се разбира чак толкова много. Обаче на фундамент на гледна точка ти си прав, няма кой да те споря за това, обаче пък имаш енгейджмент от хора, които те хейтят. Това е. Мисля, че ще се включи телефона и я да видим сега. Аз не знам дали ме чуваш, в принцип като се изключва телефона, ти трябва да ме чуваш, аз да не те чувам, ама беше ми много яко да се поговорим, тя на ресторант. Айде, чао!